Здравейте с още от деня. Измамното усещане, че броят на заразените с коронавирус у нас намалява, беше изтрито само с един замах от днешните публикувани данни в единния информационен портал. Видя се, че нищо не намалява. Нито броят на починалите, нито на заразените медици. За пореден път се оказа, че въпреки милионите, изсипани в електронно управление, не владеем електронните системи, които уж трябва да навлязат и да организират ежедневието ни. След голямото очакване, днес беше демонстрирано електронно направление за PCR-тест. Този пробив трябва да помогне на пациенти и лични лекари и най-вече да регламентира начина, по който здравната каса си ще изплаща направените разходи за изследването. За начина, по който функционират системите и управлението, ще говорим днес. Ето кои са гостите в Още от деня. В Още от деня очаквайте. Държавата срещу пандемията. Какви са необходимите мерки за спасяване на икономиката? Разговор с председателя на НФСБ Валери Симеонов. И още. Преговорите на Република Северна Македония с Европейския съюз. Гост в студиото Ангел Димитров, съпредседател на Смесената историческа комисия. Здравейте и добре дошъл на Валери Симеонов в нашото студио. Здравейте. Господин Симеонов, понеже и новините започнаха с електронните направления за PCR-тест, стори ли ви се дълго това чакане да се направи това електронно направление, което видяхме, че не навсякъде днес е сработило? По принцип, една система, тежка, сложна система като здравеопазването, знаете, че и всички го разбираме, усещаме го, че трудно се правят сериозни реорганизации в нея. Но въведения трудно се въвеждат. Това е свързано с доста сериозна мобилизация на специалисти, с експериментално въвеждане. Видя се, че днес има някои слабости, но не трябва да се вторачваме в негативното. Трябва все пак да оценим, че се въвежда нещо ново и полезно за хората, което ще съкрати, така да се каже, ходенето по мъките. Това го оценяваме, но електронната здравна карта, електронната рецепта не се случват вече толкова години, а милиони и да не кажем милиарди са изсипани в това електронно управление. Всички хора си плащат обаче здравноосигурителните вноски или голяма част си плащат. Кой трябва да поема отговорността за липсата на електронно управление в здравеопазването? Еми, той е този, на който е било възложено и който се е забавил с изпълнението. Това обаче години наред. Казвате така, сякаш вие не сте участвали в това управление, не сте гледали такива законопроекти, не сте се занимавали с този процес. Това управлението... Напротив, занимавал съм с този процес. Управлението не е ли длъжник на хората в този един момент на криза? В този случай, да. С електронното управление то се забави прекалено много. На въпроса дали аз не съм бил съм участник в управлението и съм се старал това, което е мой ангажимент, да го изпълнявам. Електронното управление беше възложено на друг вице-премьер. На фона на всичките тези проблеми, за които си говорим, вашия коалиционен партньор ВМРО внася законопроект за трюфалит. Това някаква ирония ли е, някакво безхаберие ли е, лобизъм ли е? Не съм информиран. В парламента е внесен този законопроект. Техните законопроекти са, трябва да поканите някой от тях да попитате. Те са ваши коалиционни партньори. Искате, разграничавате се от... Това не означава, че сме една партия. Ние сме две различни партии. И в последно време всяка партия се внася законопроекти, които считат, че са неен приоритет или са свързани с някакви ангажименти към избиратели или към електорат. Не мога да отговоря на този въпрос, не съм запознат с законопроекта, но от друга страна все пак искам да обърна внимание, че освен тези единични случаи на отделни законопроекти, ние се внасяме редица общи законопроекти, които, слава Богу, успяваме да убедим и големия партньор ГЕРБ да ги подкрепи. Балансът бих казал, че е на най-общо казвам 80 към 20 приети към неприети. Но за този законопроект не мога да ви отговоря, нищо не мога да кажа. Добре, въпросите наистина не са към вас. Утре Комисията по здравеопазване и бюджетната комисия ще обсъжда начина, по който трябва да бъдат доставени ваксините и те да бъдат освободени от данък добавена стойност. Опозицията и някои политически анализатори коментират, че закъсняваме с изработването на този план за имунизация, който вече в другите държави вече е направен. Смятате ли, че има някакво закъснение по отношение на снабдяването с ваксини? Очакването за снабдяване с ваксини? Самия въпрос е такъв, че просто всичко е в
вероятностен план, в ако стане. Не смятате ли, че нещо не е станало, но то още по принцип не е дошло, не са дошли ваксините, няма ги. Днеска беше сключен договор с две от големите компании. Обсъжда се договори с трета голяма компания, Модерна, да, така е. От страна на Европейския съюз. Нали не се заблуждаваме, никой от нас не се заблуждава, че България няма да е първата, която ще получи ваксини. Защото като всеки доставчик, най-вероятно те ще насочат усилията си към големите потребители, големите, по-големите държави. Сигурен съм, че и за нас ще има ваксини, но в никакъв случай не очаквам те от началото да покрият нуждите. Освен това, не е ясно и колко хора и каква част от хората ще пожелаят да се поставят ваксини. Едно изследване ми се мярна днес, че всъщност може би една трета от хората не желаят да се поставят. Аз също не бих избързал с поставянето на ваксини, още повече, докато те са в един период на все още незавършено изпитание или пък току-що завършило изпитване. Те ще бъдат насочени към най-нуждаещите се, хората на първа линия и уязвимите възрастни хора и тези, които имат придружаващи заболявания. Най-вероятно да, но тая тема да разискаме сега, просто мисля, че губи време. Добре, нека да разискваме една тема, която е важна и се отнася към вашия избирателен район. Бургас. Тема, която беше повдигната от екоминистъра миналата седмица в петък. Той взриви парламента с едно изказване, че се очаква водна криза в Бургас. Малко по-късно през деня, това за нашите зрители да го кажа, вие го знаете, разбира се, много добре, стана ясно, че водна криза няма да има и тя ще бъде решена. Днес има продължение. Как ще коментирате вие? Може ли да остане Бургас на сухо? Абсолютно може да остане. И аз не знам за какво промяна в позицията намеквате или говорите, но това, което каза Емил Димитров, беше спонтанният вик на неразбиране и на болка на човек, който иска да си върши работата, но не получава съдействие от никъде. Това беше неговото изказване пред парламента. Всичко, което каза, беше истина. Няма такъв щастлив епизод, за който споменахте, че едва ли не нямало да има. Не, ще има криза. Водна криза ще има, ако не се извършат спешни мероприятия, свързани с подаването на вода от други язовири към Бургас и към Варна. И този въпрос, с този въпрос, аз и моите колеги от Националния фронт за спасение на България, сега малко ще си направя реклама, въпреки че има много хора, които не приемат този начин, но ето ще покажа една публикация. На 7 септември поставихме въпроса, заедно с Емил Димитров, повикахме го в Добрич, направихме едно съвещание и тук искам да покажете това жълтото, което е. Да, виждат го и нашите зрители в момента. Да, вижда се. Да видят датата още малко, ако може да е варилото. Да се види датата от кога е. Всички ви вярваме, от 7 септември, от 3 месеца ние бием тъпана за тая водна криза, която надвисна над Бургас. Основно над Бургас, но и над Варна. Аз в няколко поредни заседания на Политическия съвет на коалиция ГЕРБ и Обединени патриоти поставях този въпрос. Много разговори, седмица след седмица съм водил с моя приятел Николай Нанков, заместник министър на регионалното развитие, с това, че трябва спешно Министерския съвет да приеме решение за частични извънредни мерки, частично извънредно положение за тези два региона, защото истината е такава. С тези обеми вода, които се намират в Камчия в момента, с този обем вода, ние по никакъв начин няма да изкараме повече от 3-4 месеца. Това казва Емил Димитров, това го повтарям аз в момента. И ако се създава някакво впечатление за щастлив изход, то това ще бъде само в случай, че язовир Порой и язовир Ахелой се свържат с деривацията към Бургас и подадат своята вода, но там има да се направят още малки ремонти. Това са неща, които ги повтарям вече 4 месеца и те не стават. Същото прави Емил Димитров. Той, това му е неговото задължение. Той човек иска един от рядко отговорните министри, който гледа, иска да си свърши работата. И за това той поставя въпроса вече пред Народното събрание, защото нещата не се правят. Само да завърша. Става въпрос за 1 километр от язовир Порой до деривацията и за 7 километра от Ахелой до деривацията. Само това трябва да се направи като водопровод, за да се свържат тези водни обеми и да се подадат към Бургас и тогава кризата ще се отсрочи с 10 или не знам колко месеца. То зависи пак дали ще има валежи. Защо беше този отчаян, да не кажем краен, да не го наричаме отчаян, защо беше този краен ход на министъра да се яви сам в парламента и да поиска съдействие от народните представители? Поканете го, нека той да ви разкаже. Аз не съм точно толкова вътре в кухнята, но аз мога чисто хронологично да ви кажа, че ние поставихме от Националния фронт за спасение на България, поставихме въпроса на 7
септември. Аз лично съм говорил с министър-председателя. За съжаление, малко след това той влезе в разболя се, влезе в изолация. Не беше редно. Изкара тежко заболяване. След това, пак ви казвам, пак съм говорил и с Нанков. Говорил съм и с Емил Димитров. Поставял съм въпроса пак пред Борисов в коалиционен формат. Не знам защо. Не знам, но нещата закъсняват. Ако времето не позволява строителни работи, има риска за водна криза пред Бургас. Остава. Остава. Просто няма вода в момента. Това всичкото, което разказвате, означава, че проблема е ясен от много отдавна. Самия вие сте го поставили. Сме го поставили в септември. А Емил Димитров е вътре в този проблем, още след като постъпи, стана министър и много ударно и спешно се запозна с проблемите в страната. Това какво означава, беше господин Перник, Симеонов? Но освен Перник, той беше човека, който видя, че и в Източна България се задава сериозен проблем. Правителството нещо не работи добре ли? В коалицията ли има неразбирателство? Какво се случва? Има някакъв проблем ли? Има проблем, да. Да, какъв е той? Огромен проблем има и се чудя, че трябва да го обсъждаме. Проблемът е, че тежката епидемия нанесе поражение върху управлението. Това е проблема. Много сериозен проблем. Аз имам в момента двама депутати, един от които бере душа в момента, заради това, че имаше, не искам да кажа някой силна дума, хора, и то на високи политически и на професионални постове, които заблуждаваха обществото, че нямало такава епидемия, че нямало такъв вирус. Един е бере душа, пък другия в момента е след 34 дена с две положителни проби. И не получавам разбиране в парламента, защото искам този парламент да спре да работи, защото не мога да събираш 240 човека на едно място. Този въпрос го поставих и на няколко вече седмици го поставя на председателски съвет. Утре пак ще го поставя. Онлайн не ставало заседанието. Казват го и опозицията, ГЕРБ също казва, че не става. Има начин, примерно, да се гласува в един ден, да се разпределят в рамки, да бъде по-дълъг този ден, да влизат по половината депутати, въпреки че залата е добре обзаведена, добре оборудвана и сме на разстояние повече от метър един от друг. Но въпреки всичко, ето, ние имаме 4 човека, вече 5 човека и Славчо Атанасов, той е от днеска. Цъфна с коронавирус. Половината парламентарна група на Воля го изкара. ГЕРБ непрекъснато дава поредните жертви. Една се друга. БСП също. БСП ми ходеха демонстративно 2 месеца без маски. Не можехме да ги накараме да стоят маските. Какъв беше този знак? Какво беше това послание към обществото? Президента от шипка нагло, високомерно се подиграва и иронизира, че коронавирус е бил в София, но го нямало другаде в страната. Или пък бил само на шипка, в София го нямало. БСП не одобрява и мерките, и икономическите, и здравните, които предприема управлението за справяне с кризата. Там, виждате ли, президента пък критикува бюджета, приятия за 2021 година. И той го нарича бюджет, който ще запълни дупки, разоряващ бюджет. Не улучихме нито на президент, нито на опозиция. Да започнем с по-сериозната страна, опозицията като цяло, която присъства в парламента не само за да критикува всяка дреболия, всяко решение и да пречи на работата на парламента, да я саботира с неприсъствие, с нерегистриране. Но тя не е предложила до сега нито едно смислено предложение няма от тази опозиция. Няма нищо, няма никакви... Добре, като не приемаш това, което управляващите предлагат и гласуват. Какво е твоето предложение? Какво е тяхното предложение? Няма такова. Същата работа е с президента. Един незрачен човек случайно попаднал от държавна служба, в която съм давали команди всеки ден и изпълнявал чужди команди, изведнъж прескочи в президентството. Естествено, че не е подготвен. Естествено, че... Но поне да не взима отношение. Не можеш да имаш смислена опозиция, когато тя е на едно повърхностно ниво, което тя всяко действие критикува. Това не допринася нищо за, особено в този момент, така нужното и така говореното единение на нацията. Нека да бъдем честни, господин Симеонов. БСП имаха наистина предложения, свързани с бюджет. Те бяха свързани с по-нисък ДДС в някои области, облекчения за семейства. Да не ги изброявам. Сега вие добре ги знаете, защото ги разглеждахте в парламент. Това не означава абсолютна абдикация, както вие казвате, от проблемите. Не. Това означава. Точно пък за бюджета, предложенията на БСП, ако бяха приети, то бюджета щеше да бъде сринат. Бюджета щеше да бъде саботиран. Всички техни действия са насочени към, бих казал, към разграждане на държавността, както и действията и приказките на президента.
Те са двете страни на една и съща амбиция за сриване на държавата. Как ще приемем предложенията на БСП, когато те водят до пълно дебалансиране на бюджета? Вие казвате, има дебалансирана работа в Народното събрание, не одобрявате действията на президента, казвате, че в правителството има така разнобой от гледна точка на това, че коронавирус е смутил работата и не само това. И не само това, да, така е. Добре, какво става с политическата система на България, господин Симеонов? Вижте, в едно семейство няма хармония, безкрайна, ежедневна, ежечасна. Защо очаквате в правителство? Ами това са работещи институции, работещи органи. Хармонията обаче се завръща понякога. Хармонията се завръща, хората се карат и след това се сдобряват. Обаче вие оставате съвсем друго впечатление у нас. Аз това впечатление, което мога да оставя хора, които мислят с главата си, е, че вечно щастие няма. И вие го знаете си, всеки от нас го знае. Вечна хармония също няма. Важното е да се постигат целите, които се е поставило това правителство, които се е поставило това коалиционно управление и в парламента, и в изпълнителната власт. Аз мисля, че целите се постигат. Аз мисля, че пенсията вече не е 300, а е 350 лева. С добавката от 50 лева. Примерно казвам. Аз мисля, че програмата за управление, под която сме се разписали, в голямата си част вече е изпълнена и продължава да се изпълнява. Това са мерките за подпомагане на пенсионери, на социално слаби, но не само това. Мерките в помощ на икономиката. Това са тези решения, с които адекватно беше отговорено. До голяма степен адекватно. И тук има място Вие за критика на кризата. Вие критикувахте мярката 60 към 40, да. Защото тя е достигнала до някои работодатели, които не са имали чак толкова голяма нужда от това. Сега обаче... Много съм доволен и ви благодаря, че вие сте го забелязали. Да, вие го казахте в нашето студио и аз го запомних. От тази мерка се възползваха тези, които нямаха нужда. Сега обаче, мерките, които и тази вечер ще бъдат разисквани в предаването референдум, където очакваме министри да отговарят на въпроси на нашите зрители, мерките, които сега са предложени и влязоха в сила, смятате ли, че ще имат ефект и резултат? Те са директно към работниците, а не към работодателите. Вижте какво, България трябва да, като държава, трябва да подпомага икономиката. И през икономиката, моето разбиране като работодател, защото аз идвам от бизнеса, е такова, че през бизнеса трябваше да бъдат помощите. Те и сега са така направени. Например, тези 500 лева, които се дават на хората, които са в неплатен отпуск, те минават през работодателите. В смисъл, контролира се целият процес, но като цяло, ето, например, затваряме цели браншове. Ето, затваряме сега, например, заведенията за хранене, заведенията за развлечение, всичко това спира да работи, а помощта остава 60 на 40. Няма как да работи някой работодател, даже и 80 на 20 да дава 20% от заплата на един работник, когато ресторанта му е затворен. Няма как да стане. Тук помогнахме много с ДДС-то, което пак беше, ако се спомняте, до голяма степен с нашето настояване прекарано, намаляването на ДДС-то, но когато спираш бизнес и държавата, трябва директно да помага. И тук моето мнение е, че трябва да се помага с така, както го направиха редица европейски държави, примерно 80% от оборота да бъде държавата да го предоставя на тези заведения, които е затворило от оборота за миналата година, същия период. Но във всички случаи трябва да се държи сметка и дали това заведение не е затворило, примерно, по-рано. Дали не е прекъснало дейността си, тогава не трябва да се предоставя тази помощ. Но цялата тази информация има в НАП. Има я. И много е достъпна. И не е нужно, според мен, да се подават заявления от заведенията, от работодатели, от бизнеса. Държавата трябва да ги компенсира незабавно. Предлагайте ги тези мерки. Вие ги предлагате тук в студиото. Предложени ли са пред коалиционния партньор? Управлението на България и на много други държави е колективно. Много работи съм предлагал. Не всички са приети, много са и приети. Но такава е диалектиката, така да се каже, на съвместното управление. Когато имаш един по-голям партньор и имаш твои предложения и идеи, аз не се сърдя за това, че не се приемат всички мои идеи, наши идеи, нали? Но няма как. Разбирате ли, когато има различни позиции, се търси баланса, търси се пресечната точка. Добре, благодаря ви за този разговор в нашето студио. Валери Симеонов, още от деня продължаваме след кратко прекъсване. Вие сте с още от деня. Здравейте на Ангел Димитров, съпредседател на Българо-Македонската историческа комисия. Как сте, господин Димитров? Здравейте. Обезсърчен ли сте от работата на комисията в последно време?
Ами не мога да кажа, че съм оптимист или насърчен, особено това, което се случва в последно време в Скопие. Тъй като думите на премиера Заев, които предизвикаха известна надежда, че има нов поглед към миналото, към възможността да се излезе от създадената така неприятна и за двете държави обстановка, срещна сериозни критики дори от самите членове на съвместната комисия. Така че това е един сигнал, че ни очаква доста напрегната и не съвсем резултат на работа. След като премиерът Заев каза, че историята може да бъде добър мост към сътрудничеството и очакванията станаха големи, това, което вие казахте, вашия колега съпредседателя на Българо-Македонската комисия, казва, че няма да ни вържат ръцете, няма да ни поставят в подчинено положение, ако правилно е цитиран в медиите, които днес видях. Драги Георгиев, това казва той. Вероятно е точно цитиран. Няма причини. Как ще работите при това положение, господин Димитров? Ами ние знаем колко трудно се работи с нашите колеги още преди тази сложна ситуация, която беше създадена в Скопие. При това разминаване между думите на ръководителя на правителството и членовете на комисията, която е назначена от това правителство. Така че за мен не е изненада реакцията. При това мога спокойно да кажа, че мой колега, съпредседателят Георгиев, е от хората, които са изказали относително по-меко. Има други членове на комисията, които са доста, според мен, груби в оценката си за думите на премиера Заев. 3 и 4 декември са дните, в които вие ще проведете онлайн заседание на комисията и ще обсъждате отново темата за Гоце Делчев. Не само за Гоце Делчев. Но до там стигнахте вие и не можете да продължите нататък. Не, искам тук да направя едно уточнение, тъй като често пъти от Скопие чуваме, че се твърди, че сме разгледали и средновековието, което просто не отговаря на истината. На тази среща онлайн ние ще продължиме с нашите бележки за един от учебниците, т.е. за седмо отделение в Република Северна Македония, в което се третира исторически времето на средновековието. Това още не е завършено и аз искрено се надявам, че поне на това заседание, макар и така да съм доста, няма да кажа скептичен, но с известно притеснение чакам тази среща, се надявам поне по отношение на средновековието да направим една крачка напред. Вие утре ще бъдете изслушан от Комисията по външна политика от нашия парламент, българския парламент. Ще поискате ли подкрепа допълнителна от народните представители? Необходима ли ви е такава? Трябва ли промяна на параметрите на работата на тази комисия, които да бъдат инициирани, например, от България, за да може темпото да се ускори? Ние винаги сме искали да работим по-интензивно, с един много стегнат ритъм, което, за съжаление, до сега не се случи, а и от тези анонси до сега, които имаме, а известна оговорка даже, за следващата година са предвидени само 5 срещи, което според мен е изключително недостатъчно. Ние нямаме нужда от някаква политическа подкрепа, по проста причина, че такава подкрепа има. Да, досега, и от страна на Република Северна Македония. Българската позиция е единна. Тя е в крайна сметка политически монолитна, защото е позиция както на правителството, така и на Народното събрание, на всички партии, които са представени там, на президента също. Така че няма причини да очакваме някаква нова порция политическа подкрепа. Въпросът е какво ще се случи там с нашите колеги, при това разминаване така категорично между казаното на политическо ниво и тази игра на самостоятелност, която се опитва да демонстрират нашите колеги. Очаквате ли още по-силна съпротива срещу темпото, което искате да наложите, срещу разбирателството, което вие и българската страна държи да се постигне, след като България спря Република Северна Македония в този момент на започване на преговори на членство, именно заради неизяснените въпроси? Вижте,
Вниманието на обществеността е съсредоточено прекомерно върху тази съвместна комисия по исторически образователни въпроси. В крайна сметка, противоречията не са създадени от историците. Знаете тези две стари максими, че победителите пишат историята, а пък често пъти историците следват победителите. Това, което се случи в Република Северна Македония, някогашната Народна република Македония като федеративна единица на комунистическа Югославия, е времето, в което беше създадено противоречието. То е политическо. То не е исторически формирано. Че тогава дори няма историческа наука там все още. Така че всичко е последица на тези десетилетия след 44-та година насам. И ако няма тази политическа воля в Република Северна Македония, да се направят стъпките напред в политическата сфера, а да се чака какво ще направят нашите колеги там, това обрича разговорите и очакванията на една много далечна перспектива, при това не винаги с положително крайно решение. Политиците обаче наистина стъпват, искат да стъпят върху историческото разбирателство, което да направи съвместната комисия. Зоран Заев казва в интервюто пред БГНС преди десетина дни: България не е фашизъм, България е наш приятел. И именно тези думи провокираха изключително много силно антибългарско говорене в Македония. Изненадва ли ви това? Даже и председателя на сръбския парламент Ивица Дачич коментира това в абсолютно негативен план. Как си обяснявате въобще всичко, което се случва на Западните Балкани по отношение на репликата за фашизм? Вижте, това е много лесно за обяснение. Просто и политическото ръководство в Република Северна Македония, и в Сърбия, и специално, особено, нали, Ивица Дачич, който е председател на социалистическата партия, т.е. наследника на Сръбската комунистическа партия, както и съюза на Социал-демократическия съюз, нали, ръководен от премиера Заев, е наследник на Македонската комунистическа партия, всичко ясно показва, че и в двете държави, и в двете политически структури още не са излезли от тази орбита югославска, не са направили този критичен анализ на собственото минало от този период. Изобщо тези вопли, че някой иска да пренаписва историята, идват винаги от такива структури. Как се разкъсва този някакви други държави? Как се разкъсва този обръч? Това впечатление, тези остатъци от времената на Тито, за да се започне един разговор в съвременните условия? Вижте, всичко е до политическа воля, и тук отново излиза на преден план ролята не само на политиците, но в случая и на историците. Не може нашите колеги да чакат една нова ситуация в страната, една нова обстановка, за да могат да направят някаква крачка към... Ма те чакаха, те много се надяваха да бъде... Не, към нова интерпретация, по-критична, самокритична интерпретация на миналото, на собственото минало. Историка е длъжен да казва това, което, нали, в момента в науката не е най-любимата дума – истините, но по този начин той трябва да моделира в положителна посока общественото мнение, да го подготвя за промените. Това не се случва. Добре, кои са истините за средновековието, които трябва да бъдат уточнени на заседанието на 3-ти и на 4-ти? Вижте, много са нещата, по които има какво да се говори. Когато обсъждахме, защото това е една от задачите на комисията, да набележи няколко исторически личности, които могат да бъдат обединяващи за двете държави, в смисъл, че могат да бъдат съвместно чествани, една от тях беше и личността на цар Самуил. Разбира се, преди това на светите братя Кирил и Методий, нали, като повод да се отбележи ролята на българската държава за спасяването и развитието на тяхното дело, и покрай това двете фигури на така носителите на новата на християнизацията и на новата култура в лицето
на учениците на светите братя, свети Климент Охридски и свети Наум Преславски, известен още и като Охридски. За тях имаме постигнато някакво съгласие. Но в процеса на работата, постигнатото съгласие за цар Самуил, че той е български владетел, продължител на българската царска традиция, вече започваме да усещаме нашите колеги нежелание да останат до същите формулировки вече в работата по учебниците, представянето тоест, в учебниците. Те отстъпват от това, за което, да кажем, на груп език сте се договорили до този един момент. Ами, за съжаление, забелязваме такива нагласи, които започнаха от лятото през миналата година, когато настъпи видимо една промяна в поведението на нашите колеги. Но не е въпросът сега да се съсредоточаваме върху това, което се е случило, а да внимаваме в това, което ще се случи. Ние ще настояваме да се завърши прегледа не само за първото българско царство, но категорично и за второто. И дори ако успеем, говоря за тази предстояща среща, да навлезем и в този ранен, да завършим и ранния османски период на османската власт над Балканите. Добре. Но никак не е малка задачата. Не е малка задачата. Желаем ви успех. Благодаря за гостуването в Още от деня. Така се разделяме. Следва последният печели Сурлин Горанов. Довиждане от нашия екип.